Здравейте, приятели! Искате ли да научите моята тъжна история? Ами добре, тя е много дълга, но ще започвам по-накратко или по-надълго да ви разказвам. Значи, когато бях дете, децата ме биеха в детската градина. А след това какво ми се случи ли? Ами учителката ме беше хванала за косата, понеже не можех да нарисувам учителка. О, има и още, не е само това. От 9 до 12 клас не говорех с бившия си клас, освен моята бивша съученичка на име Атина, която е на 35 и има годеник. И имам 4 приятели – Марио, Тони и Дейвид. И кой друг? За друг не се сещам. 4 мои приятели – Марио, Тони, Дейвид и това е, но се пише само с 4 от тях. И четвъртият се казва Марио. Той е граничен полицай и има приятелка, дори има и кола. И най-вече никога не съм ходил на дискотека. И никога не съм целувал момиче. И никога не съм прегръщал момиче. И знаете ли кое е най-лошото? Че преди имах приятелка по Фейсбука. Но за съжаление тя ме заряза заради друг. И още ли има? Да, има и още. Преди ме обиждаха, че съм неграмотен и грозник и гей. Какво ли? Още не, приятели. Но най-лошото е това, което съм преживял, когато съм бил дете. Но най-много искам да имам приятелка, която да ме целува, да ме обича и да ме прегръща. И най-вече да имам истински приятели. Това е, приятели, което ви казах за мен самия. Дано моята история да ви хареса или най-вече да ви стане ужасно гадно и да съжалявате за това, че ми се подигравахте толкова много. Това е.